Мили родители, награда за труда ми като учител през миналите години, признанието и любовта на родителите. Щастлива бях, през годините получавах много обич и раздавах такава на децата. Какво по-силно от това да чуеш всеки ден думички, изречени от детските уста? Обичам те, госпожо. Мили родители, отгледайте и възпитайте достойни деца, с които да се гордеете. А вие, мили деца, носете в градина и за първите госпожи в нея. Много ще ми липсвате, много ви обичам. Скъпи родители, мили деца, дойде и нашият последен ден, както за вас, деца, които ще отивате в първи клас, е последен ден, така и за мен този ден е последен ден. Пожелавам на бъдещите първокласници, които израснаха, някои по 4 години бяха в детската градина. Ние ги обучавахме и възпитавахме. Ние ги обичахме обаче преди всичко, защото те са наши деца. Много се радвам, че именно те се докосваха до мен, децата, които са тук. Много се радвам, че колегите, които бяха с нас, са до мен били точно те и те са част от моя живот. Благодаря и на родителите, които винаги сме се разбирали с тях и искам традициите така да продължават в детска градина Теофилче. Пожелавам на бъдещите първокласници преди всичко да бъдат здрави, да носят достойно чантата и името ученик, а децата, които остават в детската градина, най-малките, да бъдат здрави, за да могат да идват на детска градина, да бъдат усмихнати, да бъдат щастливи, да имат едно щастливо детство. На колегите пожелавам преди всичко семейно щастие и много професионални успехи. Бъдете живи и здрави, както вашите деца, така и вие, за да им давате много вяра в бъдещето и най-вече много обич и любов. Довиждане на всички! Само един момент, имам още. Много се извинявам. Това беше... Имам още малко. Така. Сега дойде време да раздадем удостоверенията на децата от подготвителна група. Те за това удостоверение се бориха милите цели 4 години. Вярвайте им, не им е било всеки ден много лесно, защото не е лесно да се обучаваш, да се възпитаваш. Но най-важното, беше ли хубаво деца в нашата детска градина? Това е най-важното. Запомнете всеки миг от вашия живот тук в детската градина. А сега, за това, което се борих тук 4 години, вече е пред вас. Това са удостоверенията, които много пъти ви ги повтаряхме. Който се чуе името, Бранимир Пламенов Георгиев. Пламка. Късно, тук ти се заигра с всички деца от детската градина.